След ударните поправки в закона за предучилищното и училищното образование, с които депутатите забраниха пропагандата и популяризирането на възгледи, свързани с нетрадиционната сексуална ориентация, продължава и полемиката. В приетите поправки има нарушения на Конституцията. Има и няколко други закона, които коментира за Сабодиса юристът Мария Такараджова. Тя посочи, че българското законодателство няма дефиниции за разликите между пропаганда и популяризиране. Като за това под ударите на закона могат да попаднат и учениците, които споделят в училище, че са с различна от традиционната сексуална ориентация. Според председателя на фондация Консервативно общество Кристиян Шкварек, забраната да се говори за различната сексуална ориентация и полова идентичност в училище е в полза на децата, а те самите се информират по други канали. Той е на мнение, че темата е политическа, а не е социална. Самото обявяване на една сексуалност за правилна, хетеросексуалността е правилна. Ако вие имате друга сексуалност, това е неправилно, това е нетрадиционно, ама тя, сексуалността, не може да бъде традиция, тя не е социално-културен елемент. Тя е компонент от самата ни психика. Този законов текст в момента противоречи както на българската конституция, така на Конвенцията за правата на човека. Има константна практика на Европейския съд по правата на човека, на която противоречи. На закон за защита от дискриминацията противоречи. Училищните учреждения не трябва да има политическа пропаганда и не трябва да се тласкат децата към една част от политическия спектър. А това се прави, когато напълниш класната стая с знамената на дъгата, както е в почти всяка класна стая на Запад в момента, защото там не са въведени такива закони и се стигна до това. Нали е ясно на къде тласкаш в политически аспект децата? Нали на всички ни е ясно, че ако в Америка напълниш класните стаи с лъгавата знамена, ги тласкаш към демократите, в Америка към лейбъристите, в България към градските умно красиви партии. Това ни е ясно. Сега за трафика.